да има. Нито се напъва да си вземе бакшишите, защото той може да взима 2 пъти повече пари, ако е добър, ако е усмихнат, ако е бърз. Той не иска, защото това е напън. И плюс това за него това е временна работа. Той каза, аз съм за малко тока случа. След 10 години се връщаш в същото заведение, този още е там. Същия този, дето беше временно, той продължава да е там. Знаеш ли защо? Защото няма мечти, защото няма амбиции, защото му стигат малкото пари, които взима и живее при мама и при татко. И той не мечтае за нищо. Той иска просто да му свърши работното време, да идат там с гаджето, да идат някъде да се разходят, да хапнат нещо някъде и евентуално дали ще стане време да идеме на море за малко някъде. Ама ако може на палатка, защото са ни много скъпи хотелите. Всичко ще ти бъде скъпо, ако продължаваш да живееш така. За тебе в един момент дори ще стане непостижимо, каквото и да било. Защото ти не правиш нищо в този живот.